Представяме ви съвременна жилищна сграда, разположена в един от най-перспективните райони на Бургас – зона Д на ЖК Меден рудник, Борова гора. Проектът впечатлява с модерна визия, функционално разпределение и максимален комфорт за бъдещите обитатели. Сградата предлага общо 34 апартамента, проектирани така, че да осигуряват удобство, светлина и практично използване на пространството. Към част от жилищата са предвидени и складови помещения, оформени като удобни дрешници, детайл, който носи допълнително удобство и организация в ежедневието. На партерното ниво са разположени гаражи, апартамент с повишена достъпност, стойки за велосипеди, както и всички общи и комуникационни площи, осигуряващи лесно движение и практичност в сградата. Терасовидният етаж включва 3 апартамента с спейшъс открити тераси, подходящи за релакс, зелени кътове или панорамна гледка към района. Проектът е съобразен с нуждите на различните типове обитатели. Налични са паркоместа за хора с увреждания, удобни стойки за велосипеди и асансьор с достъпна кабина, което прави сградата функционална и удобна за всички възрасти. Осигуряваме съдействие при кредитиране с индивидуални условия, съобразени с нуждите на купувачите. Благодарение на стабилните ни партньорства с финансови институции през годините, нашите клиенти често получават много по-благоприятни условия от стандартните. Свържете се с нас още сега за информация относно свободните апартаменти и възможност за оглед. Сградите на Зарков 78 се изпълняват по висок стандарт, като целият процес на строителството е извършен под наш пълен контрол. Разполагаме със собствена механизация и дългогодишни работници, които осигуряват прецизно изпълнение на всички наши обекти. Опитните ни технически ръководители следят всеки етап от строителството, детайл, който нашите купувачи високо оценяват. Най-важната стъпка – да ви поканим на неангажираща лична среща, на която ще ви запознаем с проекта, качеството и свободните апартаменти. Свържете се с нас, за да направите своя избор.